Здравейте! Нека да видим какви са посланията на картите за днес, 17 декември. Какво ще ни покажат картите днес, 17 декември? Нека да видим какво ще ни покажат картите днес. Карта 7 чаши от Таро. Една карта в Ленорман. Ще изтегли, нека да видим. Кръст. Карта 7 чаши ни показва, че днес може да сте объркани и да не знаете какво да изберете. Има много мисли и варианти, но не всичко е истина. Не вярвайте на празни обещания и не бързайте. Карта Кръст е по-тежка. Денят е по-тежък емоционално. Нужно е търпение. Това, което ви тежи, е урок, който трябва да се приеме, за да мине. В работата може да има неясноти и напрежение. По-добре не взимайте важни решения днес. В любовта има съмнение и объркване. Не е ясно какво чувства другият или на къде върви ситуацията между вас. Дайте си време. Нещата ще се изяснят. Благодаря ви.